Здравейте, бихте ли се представили? Андрей Ковачев от Сдружение за Дива природа Балкани. Бихте ли се обосновали така, формулирайте 3-4 от основните искания на природозащитниците? Основното искане, разбира се, е да се спаси парк Странджа, т.е. да не пада неговия статут на природен парк и защитена територия. В този момент единствената институция, която може ефективно да направи това нещо безапелационно и недвусмислено, това е парламента на Република България, който трябва в изключително кратък срок, най-краткият възможен за него, да приеме закон, с който да измени закон за защитените територии, така че всички издадени в миналото заповеди за обявяване на природни паркове и защитени местности бъдат потвърдени чрез закон и да не могат да бъдат обжалвани по съдебен път. Като това решение има и обратна сила спрямо вече отменените защитени територии към Чийски пясъци, например. Безпредметно обжалването не може да се обжалва, защото тези заповеди стават закон. Това е най-същественото в момента и, разбира се, е необходимо да се премине към разрушаване ефективно на незаконните строежи, за да не се започват и други, защото според нас, ако в близките месеци не се разруши строежа на краш, ще започнат и други незаконни строежи. Дали? Започват някакви обсъждания в Комисия по околна среда, но ние искаме да имаме гаранции за завършване на процеса в рамките примерно на 2 месеца, но не повече. А следващите протестни действия, някаква яснота? За сега не, но аз лично като гражданин ще участвам на всякакви протестни действия, стига физически да мога в този момент, включително и блокиране на пътища, докато няма крайно решение. Инициирате ли следващата седмица от ваша страна? Аз сега не съм участвал в инициирането, понеже съм в позиция на представител на правителствена организация и не искахме да яхваме този протест. Но искам да кажа на всички, които биха гледали този влог, трябва да продължат блокажите. И никой няма право да ги спира. Това са глупости, че това било анархизъм или не знам какво си, на най-глупости това граждански протест. Никой няма право да го забранява.